Знаете ли, че въздухът в автомобила ви може да е в пъти по-мръсен от този навън? Намираме се в шоурума на нашите приятели от Alpha Motors тук във Варна. Нови модерни коли, перфектен интериор. Но дори и в чисто нова кола като тази, щом тръгнеш на пътя, изгорели газове, миризми, фини прахови частици, всичко влиза и остава в купето. Някои от новите и модерни коли вече имат вградени ионизатори за въздух и пречистватели, защото производителите знаят колко е важен въздуха в купето. Но ако твоята кола не е толкова нова и модерна, ние от Hygieia имаме решение. Ионизаторът за кола Hygieia. Просто го включваш в запалката и той генерира милиони полезни отрицателни иони, които хващат замърсителите въздуха и ги неутрализират. Без филтри, без консумативи, просто включваш и работи. Резултата: по-свеж въздух в купето, по-малко умора, по-добра концентрация на дълъг път, без миризми, без дим в купето. Над 10 000 шофьора вече го ползват. Имаме стотици положителни ревюта, при стилни цвята за всеки вкус. Подари го на себе си или на близък човек. Виж повече и поръчай на Hygieia BG.